Thank you.
В момента снимаме кучето как пика и... Да бе, ти си извъртен, аз съм не до края. Ето битки викши, че тя да се откажа. Чеш ли се? Да.
Но му беше дълъг и остър муседа, като му. Ама да, бе, аз знаеш, някой има такива, такива носове, пък големи боксьори. Аз това винаги ме било страх и съм бъркал. Аз винаги ме било страх за носа и много съм бъркал. На твой нос е нормален, най-голям нещо. Бе, голям е, бе, старчиян пек. Най-голям, бе. Мисля да си направя на операция, да се махне към тяло. Нормален е, мога как е. Не, това е добре, това е нормален, моя не е нормален. Не, това си нормален. Моя е чупен 4 пъти. 4 пъти. Ами и аз един път си го беше чупил, обаче така и не разбрах. Аз си го оправям наляво надясно, имам едно свистени. Аз съм бил с пухната тук кост. И не съм го оправил изобщо. Това сега се поднах на децата. I'll be back. Някъде до метър, метър и половина планши да си паднеш точно от както лице. Цялото тяло във въздух и само лицето така си. И кой си правил? С колело. И ти затова ли не обичаш колелета от тога? Аз тога не можеш да ме познае никой. Тога като он е Джон Хазаров. Кой? Джон Хазаров е предавал с Ники Рубин. Аз искам да гледам... Ма да не е в боксов клон? Защото той нали боксов? А, много с бокс. Окей, сега да набиде. Ради боксов. Какво? Мики Рук, много го бих, гледал съм един мач с Мики Рук. Аз гледах един мач, дай спечели. Аз от тия по от най-новите му може да се. След като беше станал вече известен като артист. Как пуши? Да покажа. Как пуши? Искам да снимам. Сега снимам матките. Сега ме не виждаш. Тази матка звах Sin City. Да? Sin City. Sin City? Sin City. Sin City. Греховен град. Cincinnati. Гляди така. Със не мога да. И просто или си играе? Никто не Манов ли? Свършва ми бактерията. Свършва ми бактерията. Gracias.